казаха ГЕРБ, от промяната казаха, че вие трябва да сте... Аз съм от Гергьовден, благодаря. Събралите най-много гласове. ГЕРБ бяха изключително лаконични след изборната нощ и предпочетоха да изчакат окончателните резултати. Съветваме всички колеги политици... преди да говорят, да мислят. Извинявайте, не е нужно да се гоним. Оценяваме, че хората ни гласуваха огромно доверие и им благодарим. Да, ГЕРБ е първа, коалицията ни ГЕРБ СДС е първа политическа сила, но ще коментираме каквото и да е след окончателните резултати. Благодарим ви, не гонете повече. Благодари. Ама не, аз не съм ви поканил на брифинг, съжалявам. Да, разбира се, кажете, господин. Ще положим всички усилия да има правителство. Дайте да видим резултатите, ще коментираме факти. Продължаваме промяната, които се класираха втори, заявиха, че ще бъдат конструктивна опозиция, признаха загубата и допълниха, че от тук нататък основната отговорност е на ГЕРБ. Чака ни една нелека зима. Искам да пожелая на ГЕРБ успех в сформиране на правителството, защото техният успех е успех на всички българи. Ако ние нямаме стабилно правителство, всички българи ще страдаме, независимо кой за кого е гласувал. Ние сме дълбоко несъгласни с начина, по който те са управлявали страната, но българските граждани са произнесли. Коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Третата политическа сила, събрала най-много вод, Движението за права и свободи, отвори врата за преговори, но с малък прак. С всички онези, които са отговорни към решаването на проблемите на хората и преодоляването на кризите в страната, мисля, че с всеки един от тях ние можем да говорим в търсене на различни формули за съставяне на стабилно мнозинство в Народното събрание и стабилно правителство. Евроатлантическата ни същност като държава, членството в НАТО и Европейския съюз, ние в тази ситуация също трябва да се носим и отговорността. Голямата изненада на тези избори Възраждане се изкачи до четвъртото място и заявиха, че няма да участват в коалиция на всяка цена. За да можем да прокараме политики, които всички други, които в момента ще влезат в парламента, са категорично против. Тук е разликата и това спира участието на с който и да е било в следващото правителство от страна на Възраждане. Няма как да правим компромис, който реално е национално предателство спрямо въвеждане на еврото. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов написа в профила си във Фейсбук, че ще коментират изборите по същество след излизането на окончателните резултати. Новият политически играч на парламентарната сцена, преминал 4%-овата бариера, се оказа партията на Стефан Янев – Български възход. БСП запазиха следизборно мълчание. От партията на Слави Трифонов Има такъв народ, които са на 4%-овия праг, също останаха без коментар в изборната нощ.